Аз очаквам ние да продължим в тази добра линия, която реализирахме през тези две години и рано във всички мачове, които ги изиграхме, и разбира се, да продължим да израстваме. Така че затова се търсят тези контроли и ще се опитаме да затвърдиме и да покажем нещо ново, разбира се, т.е. това, което го тренираме. Това е, де факто, може би това ще е последната контрол преди официалните мачове. Времето бързо ще мине и сега отборите де факто малко ще починат, се подготвят за някои ще играят европейски мачове, други се готвят за първенство, така че това време бързо ще се изтърколи на вратата, ще почука 9 септември. Така че това е което се опитаме да извлечеме така положително и максимум от тези 3-4 дена лагер, които ни предстоят. Сега ние се подготвяме за контроли. Такъв е сезона. Сега няма официални мачове. Тоест, тези, които успяха се класират на световното, ще играят световно първенство и официални мачове. Ние не можахме. Опитахме се, преборихме. Аз говорих по тази тема. В никакъв случай не съм недоволен. В никакъв случай. Също така, мисля, че ние взехме мястото, което, разбира се, и заслужихме. Така че се надявам в следващия етап, в следващия цикъл, който ни предстои квалификация за европейско, да бъдат по-успешни за нас. Ние, разбира се, ще извадим необходимите поуки и ще направим абсолютно всичко възможно да се класираме. Изиграем още по-добри мачове, да спечелим повече точки и те, разбира се, имат правото да участваме на европейско първенство. Не се отказваме в никакъв случай от високите цели. Въпреки, че имаме една приятелска среща, няма да има повече, не се оплаквам, разбира се, но ще продължаваме една сериозна подготовка. Щаба работи ежедневно, така че се надяваме и пак казвам, в никакъв случай не се отказваме от преследването на високи цели. И това, разбира се, означава класиране на европейско първенство. Това е една, две, три, без нито една приятелски срещи, стягаме се и се готвиме за едни добри и сериозни квалификации. Тоест да продължим това, което започнахме преди две години. Определено се чувствам ограничен относно това, че има прекалено много чужденци в нашото първенство. Аз съм за да има много по-малко чужденци. Например, 5, от които 3 или 4 максимум да взимат участие. Оттам нататък трябва да се работи изключително много върху инфраструктурата и талантите, т.е. българските момчета. Имат възможности, имат талант, показали си го. Малка държава сме, но се справяме не само в футбол, но и в много спортове. В момента говорим конкретно за футбол. Така че в тази посока съм определено ограничен, защото отивам да гледам матч, от 22 наблюдавам 15 чужденци. Това е леко така, леко стресиращо. Ако продължаваме по този път и по този начин, аз мисля, че близките 2-3 години може би няма да има българи, които играят в българското първенство. Да, има отворен европейски пазар, но според мен клубовете е редно да намерят някакво решение вътрешно между тях си и да започне да се спазва. Има много добри школи в цяла България и мисля, че трябва да се заложи на тях. Това е индустрия. Индустрия в същото време, след като занимаваме с професионален футбол, това е и бизнес. Мисля, че е по-рентабилно да вложиш 15, 20 или 30 или 100 хиляди евро и да чакаш една много добра и солидна печалба, отколкото много хиляди евро и не се знае. А до този момент, така като наблюдавам чуженците, те не казвам така, да не, като бройка колко са, но може би единици, може би събират на едната ръка тези, които са леко над българските футболисти и заслужават да бъдат българското първенство. В никакъв случай не трябва да се подценяваме, трябва малко повече работа, повече учене и да се тренира много повече, да се заложи на тези млади таланти. Това не става от днес за вчера, трябва да им се даде време. Наблюдавам отборите, младежки национален отбор, наблюдавам 19 годишните, които ни предстои сега, много важна квалификация, квалификационна група, така че имаме футболисти, имаме много футболисти и то добри. Да просто някой трябва да се захване и да започне да работи. Нямам нищо против чужденците, но нека да са поне една или две класи над българите. Струва ми се, че наблюдавам чуждо първенство, не българско.
Така че относно въпроса, който ми задавахте, това е което мисля. И не искам да разширявам отговора, защото ще стигаме вече така доста по-надълбоко. Защото когато дойде един чужденец, веднага подценяваме българина, едва ли не го захвърляме във ъгъла, чужденецът взима двойно и тройно, защото не се опитаме да тренираме българина и да му дадем двойно и тройно. Защото го подценяваме. Аз мисля, че има много качество. Сега един футболист, който претендира да израства и да, например, да очаква трансфер в чужбина, това минава, разбира се, най-вече през националния отбор. Така че, дали е той или някой друг, трябва да са наясно, че в един определен момент, след като напуснат 19-годишните или 21-годишните младежите, те трябва да са готови на штрек да получат повиквателно от А-националния отбор. Така са нещата. Иначе няма как да се получи. А и винаги им казвам на футболистите, това си им припомням така редовно да знаят, че най-много футболисти, т.е. най-много мачове се наблюдават, т.е. от менеджерите се наблюдават на националните отбори, без значение каква възраст. Може да е най-големият клуб, най-великият клуб с най-много отличия, най-много менеджери наблюдават националните гарнитури, без значение каква възраст. Вие също си направили равносметка, да не говорим за финанси, но през тези си две години и половина, откакто поех националния отбор, нали, с целият тренерски щаб, изобщо това ново ръководство, което имаше и промени, ми се направиха много сериозни трансфери. Не знам дали сме го коментирали. Един Попов в по-силен отбор, Емин Манолев си намери отбор, един Георги Миланов отива в сериозно пръстно, сериозен отбор, един Тонев сега отива Мони Славчев, Ники Михайлов отиде в по-силно първенство. Пропускам ли някой? Или... Иван Иванов, точно така. Грубо казвам, това са трансфери за около 12-15 милиона евро. Така по груба сметка. Например, през националния отбор. Така че, пак казвам, да си залагаме на българското, да се работи много инфраструктура и имаме материал, на който трябва да работим върху него, за да ни радва. Аз съм за тази политика.